Областният управител Валентина Кайтазова проведе консултации с парламентарно представените политически партии и коалиции за определяне състава на районна избирателна комисия Пазарджик. Нашият 13-ти пазарджишки многомандатен избирателен район е според район 109 мандата, включително. В този тип изборни райони, според решение 3051 на Централната избирателна комисия от 9 април 2024 година, общия брой членове на районната избирателна комисия е 13. Съставът на районната избирателна комисия с 13 членове, включително председател, до 4 заместник-председатели, но не по-малко от 2 заместник-председатели и секретар, като се спазва съотношението между партиите и коалициите, както следва. За коалиция ГЕРБ-СДС 4 членове. За коалиция Продължаваме промяната Демократична България 3 членове. За партия Движение за права и свободи 2. За партия Възраждане 2. За коалиция БСП за България 1 член. И за партия Има такъв народ 1 член. За председател на РИК Пазарджик предложенията са 3. От коалиция ГЕРБ-СДС Антони Върбев, коалиция Продължаваме промяната Демократична България Христина Ганчева и от партия Възраждане Васил Стефанов. За заместник-председателските места предложенията са 2. Елена Попова от коалиция БСП за България и Кръстю Костадинов от Има такъв народ. За секретар на РИК Пазарджик предложението е 1 от партия ДПС за Али Чешмеджиев. Общо за членове на РИК Пазарджик кандидатурите са 13, колкото е определеният за 13-ти пазарджишки избирателен район състав на РИК. Валентина Кайтазова прикани представителите на политическите партии да потвърдят направените от тях предложения, като ги подкрепят с кратки мотиви или да ги оттеглят, допълнят или изменят с цел постигане на съгласие. След изслушване на упълномощените представители, партиите не постигнаха съгласие за ръководството на РИК Пазарджик. Не постигаме съгласие на днешната консултация за определяне състава на районна избирателна комисия Пазарджик и съгласно разпоредбите на изборния кодекс. След днешните консултации аз ще направя предложение до Централната избирателна комисия, като ще приложа пълния пакет документи на предложените от вас кандидати. Много съжалявам, че не успяхме да постигнем съгласие. До 19 април със свое решение ЦИК ще определи състава на районна избирателна комисия Пазарджик.